Здравей, България, истории по ваш сигнал. Огромно парче мазилка от бившата АГ болница в Стара Загора се срути пред двумесечно бебе, което е било на разходка с бутано в количка от родителите си, разбира се. Сградата се намира почти в идеалния център на Стара Загора. Георги Манев, ще включим сега, за да видим колко е опасна тази сграда, как изглежда тя, все още ли е опасна всъщност, как ще бъде обезопасена и кога. Добро утро! Добро утро! Здравейте, намираме се точно до АГ комплексът в Стара Загора. Той фактически от няколко години не функционира, а цялото отделение, цялата болница бе преместена в рамките на университетска болница и от тогава това е сграда призрачна в почти самия център на Стара Загора. Виждате и мястото, откъдето се отчупила поредната мазилка, която е паднала буквално на метри пред родителите, които буквално са в шок. Разбира се, това, което могат да си помислите, какво е можело да се случи. И мястото, реално цялата сграда е опасена към този момент по този начин. Сега и към родителите, това е бащата, господин Мълчев, разкажете ни какво се случи. Няма как да не сте стресирани, да не сте оплашени, но това се превърна и в гневен отлик към състоянието на сградата. Разбира се, да. Здравейте първо на всички зрители на Нова телевизия. Сега ще опитам да преразкажа накратко това, което се случи в събудния следобед. Бяхме на разходка с семейството ми, с новороденото ни бебе. Разхождахме се по главната улица на град Стара Загора. Времето беше прекрасно и съвсем спонтанно решихме да преминем към парк Митрополит Методий Кусев, парка Язмото. Съответно се насочихме на север по булеварда посока парка. Стигнахме до това кръстовище тук с Столетов и след като пресякохме улицата на зеления светофар, за наш голям късмет, през това време тъща ми и моята съпруга се засуетиха за кратко около бебето, понеже той издаде някакъв звук. Цялата суетня продължи не повече от 15-20 секунди и в момента отново, в който тръгнахме посока парка Язмото, пред нас на около 15 метра се срути един огромен къс от тази мазилка, която преди малко показахте. Реално това, което нас ни оплаши и ни докара до състояние на шок, беше, че ако не се бяхме спряли секунди преди това, за да погледнем бебето, това нещо щеше да е върху нас. Това нещо можеше да има много тежки последици за нашето здраве, може би фатален край за някой от нас. Абсолютно стресиращ случай. Въобще, мислейки какво е можело да се случи, наистина може да изпадне човек в шок, каквото е било и състоянието на родителите. Сега ситуацията изглежда такава. Представител на община Стара Загора е тук, господин Тодоров. Кажете ни какво направихте веднага след сигнала, който е подаден на горещия телефон. Добро утро и на вашите зрители. След като е получен сигнал на горещия телефон в община Стара Загора, са предприети действия, изпратени са на място служители на звено инспекторат и пътно знаково стопанство. Както виждате, чрез метални заграждения и сигнални ленти ограничихме достъпа на пешеходци непосредствено до сградата, където има опасност от падащи предмети и възникване на инцидент. Като днес колегите от контрол по закон за устройство на територията ще изготвят предписание за задължително обезопасяване на сградата и предприемане на строително-ремонтни дейности, за да я приведат в вид, който да не застрашава гражданите, който ще бъде връчен на собственика, в случая университетска болница Киркович. И тук вече започват многото въпроси, уважаеми дами и господа. Да, това е знакова сграда в центъра почти на Стара Загора. Собственикът е ясен, това е университетска болница. Идеите на община Стара Загора са да придобие сградата. Предложени са доста възможности за заменките. Към този момент са отхвърлени. Минималната стойност на тази сграда, която виждате, е минимум 6 милиона и половина. От Министерство на здравеопазването са пуснали сградата на търг за 7 милиона лева. Това обаче е сума непосилна за община Стара Загора, тъй като са нужни огромни ремонтни дейности. Това, което също по закон трябва да се случи, че сградата трябва да бъде използвана отново по предназначение, т.е. за медицински цели. Има идеи и от Тракийският университет тя да бъде използвана. Днес, впрочем, ще се състои среща на консултативен съвет, на която отново за пореден път да бъде обсъдена възможността сградата да бъде по някакъв начин придобита. Но така се поичат вариантите, че за
да се случи това, трябва да се намеси или правителство, или да има министерско решение, тъй като сумата, както разбрахте, е непосилна за общината, а тя няма как пък да бъде извадена от капиталата на университетска болница. До тогава иронията е такава. Бившото АГИО отделение, където са се създали доста животи на белия свят, са излезли, се превръща в кошмарно място, където пък някой е с реална опасност да загуби живота си. Така или иначе, сградата към този момент е обезопасена отстрани. Това, което разбрахме, че ще има предписание към университетска болница. От университетска болница заявиха, че буквално тези дни започва изграждането и на телена ограда, която ще бъде поставена горе в купола, което пък да премахне всякакви варианти за бъдещи такива инциденти, които към този момент, за щастие, са се разминали без жертва. Има някаква дълбока житейска ирония. Може да се родиш там в АГИО и там и да си умреш долу. В всеки един момент да се затвори цикъла. Чухме, че има различни идеи. Действията да видим какви ще бъдат.